Рубриката се излъчва със съдействието на оперативна програма «Развитие на конкурентоспособността на българската икономика 2007-2013». Фило ООД Варна е рекламна агенция за пълно рекламно обслужване с повече от 20 човека специалисти, работещи във фирмата. Работят графични дизайнери, така и художници, така и полиграфисти и специалисти по PR и маркетинг. На пазара сме повече от 17 години. Основни клиенти на фирмата са големите немски и руски туроператори, големите хотелски комплекси, общини, в частта им туризъм. Реално фирмата е специализирана повече в областта на туристическата реклама. Последните 4 години прави организация по рекламата на дестинация Варна съвместно с Варненската туристическа камара и община Варна. През 2009 година спечелихме проект по оперативна програма «Развитие на конкурентоспособността на българската икономика 2007-2013 година». Успешно защитихме проект за повишаване конкурентоспособността чрез внедряване на интегрирана система за управление на качеството и информационната сигурност, който беше на стоеност 132 000 лева, като половината от сумата е съфинансирана от фирмата със собствени средства. През 2010 успешно завърши този проект с окончателно сертифициране на фирмата по ISO 9001 и ISO 27001, което в областта полиграфически услуги, графичен дизайн, външна, печатна и медийна реклама, уеб дизайн и програмиране, поддръжка на интернет сайтове, хостинг, мейл и сървърно обслужване. Като по време на проекта бяха реализирани дейности за закупуване на хардуер, касаещ уеб сървъри с вградени антихакерски защити и антиспам защити, съответно система за видеонаблюдение в фирмата, както и лицензни ключове за достъп до всеки един от компютърните ресурси на фирмата с специален персонален ключ за всеки от потребителите. Закупени бяха съответно и софтуер за тези лицензи. Тези уеб сървъри в момента работят, на тях се хостват сайтове както собствени, така и на наши клиенти, за което ние гарантираме с този получено ISO 27001 компютърна сигурност на данните, които са на тези сървъри. Сертификацията, която беше направена по ISO 9001 и по ISO 27001, съответно всяка година от 2010 насам се проверява от външен аудитор, който проверява дали се спазват всички процедури, които са записани, дали се спазва фирмената политика и съответните цели на фирмата. Основни проблеми на българската икономика е конкурентоспособността. Това, което наистина се отчита не само у нас, но и в европейските страни и в световен мащаб. Ние сме, за съжаление, на едно от последните места по конкурентоспособност. Чудесно е, че има такива програми, по които може да се кандидатства и които да помогнат за преодоляване на този проблем в българската икономика и по-точно на малки и средния бизнес да може да стане достатъчно конкурентоспособен, за да навлезе по подходящ начин на европейските и световните пазари. Рубриката се излъчва със съдействието на оперативна програма «Развитие на конкурентоспособността на българската икономика 2007-2013».